Zdravo, dneska ke šetame ja i moj prijatelj, što se vika Tino. Ebe Freight Review. Hajde, odim. Like and subscribe za da go prodložime mnogo da vide video. Ke imi ako... part 2. Da. Vistina. Koga ke se šetame okolo na Andari kukita. Ajma. No. Ako i, ama par dva ke bide live stream. Prvo, ama ako dobijete 80 lajkovi. Ako dobijemo 80 lajkovi i 50 subscriber ke napravam par dva, a dva ke bide live stream i sva, i od taj live stream nije prvo ke prasokom na kompjuter ke robotime, pa posle ke odime na druge mjesta. I sve tako. Fluffy! Не се чуе да не може да изгледа. О, лик. Фluffy, много те сакам. Кога не съм те видя. Когато видя първо, когато беше бебе. Там е колко пак, където гледам Fluffy. Fluffy. Много бъде как е. Малко да отморя. Е, има едно за правилно палко. Видите, там е за правилно палко. Или шо е това? Добре, оставно. Чекай, ай, някой се е бил. Някой е бил тук. Някой е бил тук гол. Някой гол се облечел тук и само се шетчил около пак. Някой е бил на майце и на гащи се шетал вътре. И стига, разрубите. Ви има рубите, ако идаш да ги вземе. И ако си от Шпания. Е, стигнаме! Чекай. Е ли тука бея? А? Е ли тука бея? Е ли тука бея? Да. Декса? Кой? Декса са! Кой? Таквите е или ляшка? Тама бея. Дойде да бея. Тама бея. Дай ли? Ай, ай! Лизни се отгоре. Пусти го така, тук не. Снимай нагоре. Са четири. Сигурно нещо. Да, да, да. Да. Ла. А я не бях са четири. Ай, тука да се качваме. А? Тука да се качваме. Чекай, да. Качи. Ай, аз ке да снимам. Ай, аз ке да снимам, да не паднеш. Може ли? Я чекай. Мале, не ли това колко много хубаво? Хело? Еги, боже, това беше малко страшно, нали? Време!